зрители, намираме се в парка Jurassic Park. Както виждате, след последните дъждове, невероятни аномалии. Йоанка баба, я ми подай чорапа, че се измокрих тук в тия стриви. Молец се, направо вир вода станах. А, благодаря ти, миличко. Браво, браво на баба. Оха! Специално за зрителите на YanatarkoTeam, за вас от место престъплението предаде Николай Бакалов.
И това не са си изпитали дори? Аз не знам. Аз не знам това беше от това. Другата идея се яви тук в партия. Това е лошото, че. По Коледа.